Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV X Factor, как се казва това момичета? Ники. Тони. Кой е твой фаворит в X Factor? Моля? Кой е твой фаворит в X Factor? Не знам. Някой, който ти харесва малко? Ми харесва, много са яки. Нали, все пак с финалист. Добре, ти имаш ли любими? Рафи и Боги. Тя веднага казва подготвена. Какво ще пожелаеш на Рафи и Боги? Да спечелят. Ти харесва малко повече от другия? Не знам. Те са като братя? Да. Добре. Кога ще поздравите тази вечер? И всички приятели, роднини и всички, които са с нас. И всички, които са на сцената и се борят да спечелят. Добре, момиче, много ви благодаря и пожелавам приятно гледане. Си. Чао. Hotspot.